Пореден случай на непълнолетен шофьор зад вулана, този път заснет на автомагистрала Хемус. Във видеото, публикувано в социалните мрежи, се вижда как младеж шофира, докато говори по телефона, а до него седи възрастен мъж, вероятно неговият баща. Инцидентът е заснет в понеделник по обяд, когато трафикът на автомагистрала Хемус е бил натоварен. Близо до Луковит, друг участник движението е забелязал неадекватно поведение на шофьор и решава да заснеме случващото се. При изпреварване той установява, че автомобилът е управляван от дете, което едва вижда пътя. От полицията обявиха, че ще извършат проверка по случая. Ако се установи нарушение, законът предвижда глоба от 100 до 300 лева и прекратяване на регистрацията на автомобила за срок от 6 месеца до 1 година.